Велико Търновка алармира за опасни изсъхнали три дървета около жилищен блок, намиращ се между улиците Аленмак, Плиска и Охрид в старата столица. Едно от дърветата е с височина над 20 метра и на възраст 40 години. Постепенно изсъхнало и започнали да падат клони, често и върху коли спряни наоколо. Две от изсъхналите дървета са бреза, едното череша. Тук защото купаха за етос ремонт и изкопаха им корените и дърветата изсъхнаха. Водопроводна авария и изкопаха им корените и дърветата изсъхнаха. Но то е пренаситено с дървета. 50 години живея в този блок, такова чудо не е било. Искате да се примахне? Да. Жената се притеснява, че при силен вятър би могло дърветата да паднат и да наранят някой човек или нанесат щети по преминаваща или спряна кола. Свързахме се с отдел екология в община Велико Търново, откъдето увериха, че ще направят проверка и дърветата при опасност ще бъдат премахнати.